10 неща, които не знаете за манджиста. Манджиста идва от Индия. Тя е супер билка за кръвта, подпомага пречистването и детоксикацията на организма. Тя е известна в аюрведа като билка за поддържане на красотата на кожата, намалява петна, акне и възпаление. Манджиста има антиоксидантни свойства, които забавят стареенето на клетките и подобрява имунитета. Подпомага черния дроб и детоксикационните процеси, като добре балансира огнената пита доша. Манджиста е естествено средство за заздравяване на кръвоносните съдове и подобряване на циркулацията. Манджиста е антибактериална и противовъзпалителна, което я прави полезна при инфекции на кожата и лигавицата. Традиционно манджиста се използва за поддържане на женското здраве, регулира менструалния цикъл и подпомага репродуктивната система. Манджиста има лек ефект върху нервната система, помага при стрес и напрежение, особено когато е свързано с пита дисбаланс. Манджиста подпомага лимфната система, като улеснява изчистването на токсините и подпухването. И най-интересното, тя се смята за билка на дълголетието в аюрведа и се използва за поддържане на жизненост и енергия. А вие пили ли сте манджиста?